Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кристиан Любенов ни връща към темата за отношенията на Макс Верстапен и Серхио Перес и онова, което се случи по време на Гран-при на Сао Пауло. Един доста дълъг, подробен имейл за събития, които свързваха двамата пилоти и начина, по който Чеко помогна изключително много на Макс в последните два сезона и каква в крайна сметка е оценката за това, което направи Макс, не пропускайки пред себе си своя съотборник. Аз имах възможност да кажа по телевизията, за мен това беше един изключително грозен момент, един момент, който каквито и да са причините за това поведение на Макс, той не би трябвало да го има по този начин, по който той го демонстрира, защото той спечели от титлата, той е шампион и по-скоро би могъл само да спечели позитиви от един такъв добър жест. Окей, той нямаше да му помогне за това на Чеко да стане, примерно, втори в шампионата, но Макс по един доста, за мен, дори непонятен начин реагира в тази ситуация, което не му прави чест, което всъщност по една или по друга причина уврежда още имиджа му. И без друго, Red Bull тази година изпитаха изключително сериозни проблеми в тази посока и заради бюджетните ограничения и заради начина на каране в Макс в една най-малка част от състезанията в последните години. И в момента, в който ти си на върха, в който правиш един просто невероятен сезон, пропускаш най-меко казано, нека така да го кажем, пропускаш една възможност да бъдеш наистина на изключително ниво във всяко едно отношение. Просто това в така немалка степен не бе добра новина и за цялата формула. Но аз имах възможност да го кажа и преди. Много тъжно е за модерния свят на Формула 1, може би за социалните така медии, заради тези преки връзки, които хората имат с спорта, е, че няма ги онези герои, които в миналото имаха изключителния имидж, може би пречистен, разбира се, от тогавашните медии, но героите в миналото стояха далеч на някакъв пиедестал, хората се стремяха да ги доближат, да бъдат техния пример за подлежание. Сега нещата изглеждат доста по-не така добре за самата публика, за аудиторията. И това наистина беше един, за мен, много неприятен момент, нека така да го кажем. Жалко, защото Макс направи страхотен сезон на пистата, невероятно каране, Red Bull един изключително силен автомобил, който те управляваха добре през годината и всичко това не блести. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.